Здравейте, България! Казвам се Мони Петров, на 38 години съм и днес се намирам в Бремен, директно в завода на Мерцедес. Намирам се тук, защото преди 3 години станах част от една голяма компания, наречена LR Health and Beauty System. Това е компания, която се занимава с мрежов маркетинг и има уникални продукти. Компанията дава възможност на всеки, който иска, да стане част от нея и да изкарва допълнителен доход, и то без ограничение. На базата на действията, които полагаме, можем да получаваме неограничени доходи. Компанията има концепция за раздаване на автомобили в различните нива, които ние случваме. Компанията има 5 стълба, на които се обляга. Един от тях е автомобилите. Основната причина днес аз да съм тук е автомобилната концепция на компанията и нивото, на което ние се намираме, е Орга Лидер. Това означава, че оборотът ни е над 24 000 точки и ако имаме 21% линия, имаме 12 000 точки остатък. Не са важни точките днес, но искам да ви покажа обстановката, в която се намираме. Искам да споделя емоцията си. Днешният ден беше един уникален, невероятен ден. Когато закусихме, ние пообщувахме няколко партньора заедно. След това дойдоха няколко таксита от хотела и ни взеха и ни докараха в завода на Бремен. Имахме възможност да обикаляме из завода, да разберем как се правят мерцедесите. За съжаление е забранено снимането и ние не сме подготвили материали отвътре, но пък за сметка на това ще ви покажем тази вечер събитието, организирано от компанията за всички партньори, които се обучават от целия свят. Тук сме заедно с партньори от Гърция, с партньори от Албания, с партньори от Русия, с партньори от Швеция, от Германия. Това е международна компания, т.е. всички ние, резултатите, които имаме, заедно идваме, събираме си, компанията ни обучава как можем да се покачим в следващото кариерно ниво. Ние избрахме нашата цел със съпругата ни, тя е да бъдем сребърни лидери на организация още тази година. Това означава да помогнем и да подкрепим 4 наши приятели, които искат да случат същото, които искат да постигнат финансова свобода, и то само в рамките на 1, 2 до 3 години, в зависимост от тяхната възможност или да инвестират свободното си време. Ще си позволя да взема интервю от лидерите, с които сме от цяла България. Ние сме общо 7 човека. Сега ще вляза в залата и ще има възможност да ви покажа отблизо всичките лидери от другите държави. Ще видите как са подредени масите и ще видите какво прави компанията LR за всички, които стигнат ниво Орга лидери. И така, влизаме в това е изложбена зала, в която може да се насладите на мерцедесите. Сега, тук срещу нас точно е руската група. Това са хора, които имат много силно присъствие в интернет. Това е Руслан Ашларов. Руслан, hello from Bulgaria. For Bulgaria. From Bulgaria. For Bulgaria. Okay. Hello. До свидания. Това са лидери от различни държави. Всички тези хора са постигнали резултати, за да бъдат днес тук. Това е една официална вечера, в която ние сме спортно облечени, а обстановката също е спортна. Вижте, всички се снимаме, всички приказваме, общуваме и си позволяваме да показваме това на нашите приятели с една единствена цел. Най-открая стои Берн Хелмут Шуберли. Това е нашия спонсор от Германия. И така, това е групата от България. Това е Танчето. Танче, здравей! След малко ще ви дам възможност да направите интервю за българските зрители. Здравейте! Здравейте отново. Това е моята съпруга Цвети Петрова. Тя ще каже няколко слова за всички тези, които използват продуктите и искат да правят кариера в компанията LR Health and Beauty System. Това е Ванчето от Благоевград. Това е Искрена. Тя е с нас, за да може да ни превежда, когато имаме нужда от немски. Това е Теди. Здравей. И сега ще ви покажа автомобилите. Вижте, отзад са подредени всички модели Мерцедес. Ще се приближа към любимите модели Мерцедес, за да може да ги видите отблизко. Вижте, това е обслужващ персонал. Непрекъснато ни питат имате ли нужда от нещо и това е нормално. Музиката, както виждате, ретро и то много, много добре. Много хубав банер на LR. И сега да отидем към любимите модели Мерцедес. Любимите модели Мерцедес
Нека да стартирам от E-класата. Вижте. Днес имахме възможност да се насладим, шофирайки E-класа на тест драйва. Бяхме пътници по-точно, защото пистата е специална и има определени километри в час, които са позволени да се вдигат. Ето вижте, това е C-класата, която получават всички орга лидери в България и по света, там където компанията се позиционира. Това е автомобил, който скоро ще ни бъде връчен. Уникално изглежда. Това е за всички маняци, които обичат Мерцедес. Това е C-класа. C-клас на Мерцедес. След това отиваме на E-клас кабриолет E350. Може да видите красота. В завода гледахме как монтират всеки един дребен детайл. Невероятна организация. Всичко е роботизирано и всичко това в колата почти отвътре се прави на ръка. Много малка част се прави и с роботи. Имахме чувството, че сме в някой космически кораб или на друга планета. Това е E-класата. Кабриолет. Това е нещото, което е любимо на всички ни. Това е нещото, което си го пожелавам от сърце. Не само на мен, пожелавам го на всички от вас, които са готови да дойдат тук на това място. Уникален автомобил. CLS. Погледнете. Аз не разбирам от Мерцедеси, но аз имам мечти. И знам, че когато всеки е готов, може да кара такъв автомобил. Важно е само да си го помечтаете и да положите правилните действия. След това вижте SL-като. Много приятна обстановка. Вижте как всички си вечерят, а зад гърбовете им Мерцедеси подредени. Мисля, че доста мотивиращо и немците много добре знаят как да мотивират всеки упорит човек. Това е бизнес, който може да бъде направен от всеки. Единствените хора, които няма да успеят, са тези хора, които не го започнат и тези хора, които се откажат. Това вече е факт. Обадете се на вашия спонсор, ако имате някакви въпроси, да може да ви подкрепи по максимално бърз начин да дойдете до Бремен на Орга Лидерската академия, за да може да изживеете тези моменти. Това е C-класа, C-класа купе. Лично на мен този автомобил ми допада страшно много за нивото, което се намираме. Не знам дали това е възможно за България да може да получим C-клас купе, но понякога има Crazy Summer, която компанията обявява и ако за 3 месеца направите квалификация през лятото на Орга Лидерска титла, вие ще имате възможност да получите автомобил C-клас купе. Уникална визия. Страшно ми допада и бих искал нашият автомобил да изглежда така. Ще направим всичко възможно да попитаме компанията дали е възможно, когато защитим последния месец от квалификацията, да получим такъв автомобил. След това продължаваме с следващия автомобил. Това е C-клас, само че комби. C-клас комби. Вижте. C-клас комби. Много добра машина. И любимият от днес на всички GLK. GLK е базиран на купето на C-класата. GLK има страшно много подобрения в всички системи и ние имахме възможност да изкачваме наклони 70 градуса, да спускаме наклон 80 градуса, 30% ъгли. Днеска препятствията бяха уникални. Наистина разбрахме, що за машина е GLK-то и да ви кажа, усещането тук е съвсем различно. Когато дойдете, качите се в този автомобил и направите тест драйв, тогава нещата се променят. Ако имате любим модел автомобил Mercedes, когато преминете през всички тези препятствия с GLK, тогава вие мислите по различен начин, така че всички ние се замислихме за този автомобил. Той се предоставя като възможност, когато вие защитите ниво сребърни лидери на организация. И така, форматик, уникални системи и това е колата мечта. Имахме възможност да наблюдаваме как се сглобява всеки един детайл от този автомобил. Това бях аз, Мони Петров, и с нетърпение очаквам момента, когато ще ни поканят да отидем в Porsche. Това е следващата стълбица в нашата кариера, когато ние бъдем сребърни орга лидери, компанията ще ни покани и ще имаме възможност да изберем нашия автомобил Porsche за горните нива. Благодаря на всички, които гледате